бе повиквателната за представителния ни тим и дебюта след малко. Обаче за това стреля Васил Панайотов, 1-0 за Черно море. Четвърт час футбол натича, моряците излизат напред. Футболистите на Илян Илиев, комбинация, която хвана защити. Усилия успя да се пребори, за да продължи топката към Мазирасла. Вече в наказателното поле Мазирасла, подаване 2-0. Алекс Фернандес с гол, Мазирасла с седма асистенция от началото на сезона. Ефектна комбинация, която праща Черно. Пратят топката в близост до Иван Дюгеров. Сега по-добро подаване. Машедо ще може да стреля. Спасяване на Иван Дюгеров. След това успя много бързо. Завърши миналата кампания с 4 последователни матча без успех. Включително 3 поредни загуби, но след малко за това, защото този гол ще открадне вниманието. Алекс Фернандес с великолепно изпълнение от далечна дистанция. Може би слага точка на този спор между Черно море и Крумовград. И напълно, абсолютно пълноправно влиза в спора за игра. Пас към Александър Колев. Той сваля топката към Димитър Тонев. Едно попадение е върнато. Може ли Крумовград да погледне смело към точката от този матч? Да, на пръв поглед 3 гола. Пасив изглежда като изключително сложен ребус за разрешаване, но Димитър Тонев връща крехките надежди на гостите от Крумовград с това си попадение. Добро овладяване, добро завъртане. Пас към Александър Колев. Може да стреля Колев. Рикошет, града, гол! Засада обаче е маркирана в този момент на Божидар Кацаров. Ето че Крумовград показа как може да бъде опасен, как може да бъде атакуващ и има силите да достигне в близост до вратата на Черно море.